Извикаха ни, тук са смеявали помпата на един Ford Transit и тя трябва да се обучава. Ето виждате, тук не пали и сега ще я обучаваме. Правиме тук каквото правиме и тук вече би трябвало да запали, нали? Обаче тук го мачихме, направо ме е срам да ви кажа колко време. А проблема, ако познаете какъв беше, не искам да казвам, че майстора ще ми се разсърди. Изкарва всичко прави. Накрая след 5-600 цигари време разбрахме какво е станало и вече го си пали нормално, всичко е ток, лека вечер.